Искате ли да разберете как спечелихме над 4 милиона лева за последния ни клиент при делба на имоти след развод? Точно като вас, тя беше затруднена с сложни документи, правни спорове, липса на надежден адвокат. Много хора губят своето наследство или дял от имота си заради неправилна, непрофесионална или несвоевременна правна подкрепа. Не бъдете един от тях. Затова ви предлагаме различен подход. Първо, ще получите безплатна правна консултация, лично внимание, индивидуален подход, както и отговор на всички ваши въпроси. Аз приемам при сърце всички свои казуси и защитавам интересите на клиентите си по възможно най-добрият начин. И резултатите го доказват. 24 години практика, 96% успешно разрешени имотни дела, милиони спечелени за дозина от нашите клиенти. Свържете се с мен за безплатна правна консултация още днес. Телефонът ми е 088 801 18 48.